Сега ще ви покажа двустаен апартамент, който сме успяли да преустроим на тристаен в сърцето на София, а именно квартал Подуяне. Искате ли да видите как повиших стойността на един апартамент? Сега ще ви покажа. Това е голям двустаен апартамент в квартал Подуяне, който с малко мисъл и преустройство успяхме да превърнем в тристаен. Както виждате, със съдействието на инвеститора успяхме да извършим тази процедура, още дори обекта да бъде завършен, като те успяха да ни прокарат абсолютно цялото кабеляване, да извършат разделянето, за да може за нас да бъде по-лесно в бъдеще да се настаним или да ремонтираме имота по-скоро. Имаме тук една по-малка спалня, подходяща за кабинет или за семейство с едно дете, тераска. И от всекидневната излизаме и имаме още една спалня, която е по-голяма в случая, както и голяма баня с туалетна и също така ниша, която е подходяща за пералня, складово помещение или нещо друго. Това, което не можете да видите в момента, е, че апартаментът е със страхотно югозападно изложение, но в случая, за голямо наше съжаление, времето не ни позволява.